гледам сега тук бързо. Гледам. Гледам. Какъв е отговора? В коя игра действието се развива в един призрачен кораб? Не е Monkey Island, не е Schism. Ще стана обаче да видя. Не е Myst, не е Monkey Island. Не е Monkey Island. И там се развива играта на кораб, но не е призрачен. Не виждам, не е Аура, не е Schism. Така, Monkey Island не е, изобщо не е Monkey Island, да знаете. The Secret of Monkey Island не е, Аура 2 не. Не. Много труден въпрос. Дракула не, Титаник не е в никакъв случай. Давам подсказка. Първата буква е М. М. The Treasure не е Фауст. Гледам тук. Не, Real Mist не е. Lighthouse не е. Жестока игра, една от най-любимите ми. Морфиус, кой каза първи Морфиус, кой написа? Бързо. Кой? Evil Wind. Сори, ма... Злата кралица. Evil Queen. Морфиус, браво. Това беше правилният отговор. Страхотно. Браво, много добре. Продължаваме нататък. А ти пиши на winners@nextv.bg с адреса. Ако си от София, ела при нас между 12 и 5 всеки ден, за да си получиш наградата. Чуваме следващия зрител. Добро утро в 3:30. Добро утро. Добро утро. Кой е там? Ами, Ивайло се обажда. Ивайло! Какво правиш, Ивайло? Ами, гледам вече цяло вече предаването и успях да се свържа най-накрая. Много се радваме да те чуем. Откъде не си обажеш? От град Свищов. Yes! Свищокио, както казва един мой приятел. Там винаги е много забавно, готино. Има ли твои приятели? Сам ли ни гледаш? Ами точно в момента се случва, че съм сам, да. Ех, че готино, супер. Дано ти е комфортно, готино. Нали? Да, от кога ни гледаш? От началото на предаването днес ли ни гледаш? Ами не точно. От колко часа? О, добре, супер. Значи съвсем отскоро. Много се радвам да те чуем. Радвам се, че гледаш Box TV, че гледаш Next TV. Сега да видим играта и да ти пожелавам успех. Благодаря. Така. Излизаме от нишата. Да. На къде? Ами, трябва да отидем в тая стайчка с паяците, доколкото следих последно дроните. Стайчката с паяците. Момент. Да видим къде е. Тя назад ли беше или напред? О, чакай, че той сега в двете посоки тръгна този паяк. Тука ли беше? Не беше тука. Сега ни следи от другата посока, приятелю, затова не те питах и тръгнахме в единствената възможна. Не е тук стаята с паяците, това е лабораторията. Не е лабораторията ми, мястото, откъдето взехме контейнерчето. Тук е колбич, къде взехме. Да, точно така. Значи още напред. Още напред. Това май беше лабораторията, точно така, не сме и тука. Така, би трябвало да сме близо. Ето ни тука. Сега вече може би имаме някъде активност. Какво предлагаш да направим, приятел? Ами, трябва да погледнем някои от паяците. Доколкото разбрах, трябва да ги контролираме. Точно така. Ами, може би да отидем до тях и... да видим какво има в инвентара. Дамиан каза, че аз мога да контролирам паяк дистанционно през мобилния си телефон. Ами да, значи логично е чрез мобилния телефон. Обаче как... дава ни да го комбинираме, но не и да го използваме някъде. Damien said that I can control a spider remotely with the software he put on my mobile. Каза, че мога да се контролира с софтуера, който стои на мобилния ми телефон. Мисли, приятелю? Ами, може би точно срещу паячето, като насочим телефона и трябва да се случи магията. Да. Добре, дай да пробваме пак. Добре.
стана. Сега вече сме с паячето. Най-вероятно трябва да поемем към залата, която ни позволи да влезем. На къде отиваме? Ами залата, не помня, security office ли беше? Security office. Мисля, че най-близо се минава от тук. Ами то много врати, станаха и много обиколки и вече я се оплетох. Нищо, аз помагам лекичко. Обаче само да не ни килне в момента този приятел. Ами ние изглеждаме от неговите. Надявам се да няма проблеми. Не ни обърна много внимание. Security office сме. И какво търсиме в този security office? Какво трябваше да направим? Помниш ли? Ами ще търсиме някаква активност. Трябваше да поставим, може би, на тази стойка в дясно, което е. Изглеждаме като стойка точно във формата на паечето. Долу ни показва някаква... Нещо има тук, обаче не знам какво ни показва долу на иконата. Подаръче. А! Какво стана? А, обезвредихме... Обезвредихме май... Да, не, не сме обезвредили. А, ние го викаме така, може би. Да, и в момента може да няма да ни притеснява. Чакай да видим какво става. Вие ще показва ни долу някаква икона с паяче, което дойде тук и може би трябва да направим нещо, докато то седи на тази платформа. Ами да, да продължиме към следващата врата, която не сме влизали, това може би контролната зала. Следващата врата. Ето го, той е вътре. Сигурен ли си, че продължаваме нататък? Ами да, щом го няма паяка. Не можем да влезем май тук или можем? Ето. Та е зала, която беше с... Тя, между прочим, да, точно тя само тя се различаваше. Не можем да отворим обаче тук. Еми, да продължиме към... Тя ни каза, че в security стаята трябва да обезвредиме решетката. За да може Зои да влезе вътре и да намери резервния ключ. Къде е тоя ключ? Всъщност. На къде, ами, приятел? Да продължиме към, в смисъл, една стая, където беше с един стол. Ами това и беше секюрити. Имаше нещо като захвърлен елект на нея. Ама ние бяхме там току-що. Айде да се върнем, ако искаш. Това беше стаята, в която бяхме преди малко. Не си много наблюдателен, защото ти се е доспал много здраво, не, сигурен съм. Забелязах по някакъв начин, мисля как просто трябва да го деактивираме някак този паяк. Трябва да го деактивираме този паяк плюс схемата вътре, системата. Да, ето го захвърления лек тук на стола, виждаш ли го? А то имаше, мисля, че някаква активност върху самия паяк. Аз, може би, самата картина е с малко забавяне. Ето го, дойде тук пак. Да. Юнака. А ние нещо върху него може ли да правим? Мине. А тази активност, която е дала, докато той е на самия... На самия слот, да. Ай, защо избяга това? Не знам тук какво трябва да се направи, но разбира се, няма инвентар. Трябва да деактивираме тази решетка, обаче как? А като се натисне самата активност, нищо не се получава. Даваме активност, натискаме всички възможни бутони, но...
Може би трябва да затворим вратата ли, не знам и аз какво трябва да направим. Опа! Еми аз без да искам го убих. Да, нещо стана. Еми, може би трябва да го изчакаме да дойде на самия панел. Нещо се случва. Ами, знаеш какво, получи се много добър хибрид между нас двамата и взехме, че деактивирахме работата без да... Без да искаме. Да разбереме как това. Просто късмет, натиснах един бутон на контролера и така стават хубавите неща и даже си спечели и награда на всичкото отгоре. Благодаря ви, много благодаря. Защото си много готин. Искам да ви поздравя, предаването много ми харесва. Впрочем, не бях гледал, за първ път го хванах съвсем случайно, понеже използвам музикалния канал. Ама от колко часа ни гледа? Ами да ти кажа, че се захласнах си и не съм засичал времето, но доста време вече гледам. Ама от вечерта, от към 9-10, нали? Още по времето на ревютата и всички тези неща. О, не, 9-10 съм бил още на работа, така че малко по-късно може би. Е, значи ти не си видял всъщност същинската част от предаването, ама другия петък си пусни към 9 часа. Или гледай повторението и ще останеш много изненадан. Тук атмосферата е съвсем друга, пълно е с народ, има диджей, показваме ревюта на игри, каниме гости, пускаме музика, социални мрежи, това онова много е весело. Да, сигурен съм и забелязвам. Много ти благодаря, много се радвам. Изпрати ни свой адрес на winners@nexttv.bg или ни пиши във Facebook, за да ти изпратим една хубава награда от нас с много, много любов. Много ти благодаря, че ни гледаш още веднъж. Добре, аз много ви благодаря и весело играй. Благодаря, чакаме те отново, когато пожелаеш. За сега сме само в петък, но през седмицата много често правиме включвания в Twitch TV. Twitch.tv, там имаме канал Next TV България. Така че ще се виждаме скоро, надявам се пак да се чуем. Благодаря ти още веднъж за това, че ни се обади. Чао за сега. Чао.